Забавни факти за 685 година. През тази година Кубер, българският вожд, започва решителна кампания срещу аварите в Сирмия. Но това не е само военно начинание. То е част от по-голяма политическа и военна стратегия, която обвързва съдбите на няколко български племена, докато Византийската империя преживява своя значителен преход. Кубер, чичото на хан Аспарух, бил съсредоточен върху осигуряването на своите граници и укрепването на Балканите за разрастващото се царство на племенника си. Преди да започне военната си кампания, са проведени важни преговори между хан Кубер и хан Аспарух, за да се гарантира, че Кубер има необходимата подкрепа. В края на краищата кампанията срещу аварите не е само за земя, тя е за позициониране в по-голямата геополитическа игра. Докато Кубер се фокусирал върху аварите, самият Аспарух бил ангажиран в отделна борба с хазарите. Въпреки географската им отдалеченост, между двамата български водачи имало силна координация. Въпреки че управлявали различни племена и региони, те разбирали, че оцеляването и силата им зависят от единството и комуникацията. Тези политически и военни връзки били от ключово значение за оцеляването на българските племена. Междувременно Византийската империя се намира в период на промени. След смъртта на император Константин IV на престола се възкачва неговият син Юстиниан II. Новите владетели винаги са подложени на изпитание, вътрешно от разбунтували се фракции и външно от агресивни съседи. За Юстиниан II това означава, че властта му и стабилността на империята му са подложени на постоянно наблюдение. Враговете му, виждайки възможност, изпитвали силата му, надявайки се да заграбят земя и власт, докато Византийската империя е уязвима. Разбира се, имало и авари. Винаги в схватки с българите, силите на Аспарух и Кубер трябвало да се справят с постоянния натиск по границите си. Аварите са били огромна сила, което е налагало на българите да защитават допълнителен фронт, докато са участвали в собствените си териториални борби. През 685 година от новата ера взаимодействието между българите на Аспарух и Кубер било по-свързано от всякога. Кампанията на Кубер не се отнася само до аварите, тя е свързана с осигуряването на фланга на племенника му, укрепването на властта и ориентирането в сложната политическа мрежа от европейски и азиатски племена. Българите, въпреки че са разделени, работят заедно чрез преговори и координация, като винаги следят за своите византийски съседи и могъщите авари. Какво мислите за координацията между българските племена и политическите игри по онова време? Възможно ли е Византийската империя да е повлияла на стратегиите им, или всичко е било свързано с оцеляването срещу аварите? Споделете с нас в коментарите подолу. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и да коментирате за още интересни исторически факти.